Кога да започнем да приучаваме детето да ползва гърне? Независимо от това колко зряло и разумно ви се струва вашето дете, няма смисъл да правите геройски усилия да го учите да ползва гърне преди навършването на 18 месеца, т.е. на около година и половина, защото на по-ранна възраст то не може да контролира ходенето си по нужда. Най-добрата възраст, в която може да стартирате да обучавате детето си да ползва гърне, е около година и половина и 2,5 години. При момченцата това става на малко по-късна възраст, много често след 2 години и половина, дори 3.